Тъй рече Заратустра. Епичната творба на Рихард Щраус ще звучи на 5 март в Зала България. Световно признатия маестро Густав Кун ще дирижира Софийска филхармония, която ще изпълни любимата на слушателите в цял свят симфонична поема. Специалният гост, мецосопраното Мария Радоева, ще представи песенния цикъл «Везендонг» от Вагнер. Билети на касата на Зала България и в Ивентим.